Cingarella, cingarella, tvoja čerka sve je dalja. Ko ti pije iz njedara, nagledah se tih bedara. Cingarella, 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 cingarella. Teško sam se opraštao od gitare i od vina, od topline tvoga tijela. Cingarella, cingarella. Здравейте, уважаеми зрители! Не си спомням от много отдавна студиото на телевизия Колор да е било така пренаселено и най-вече така пъстро, лъчезарно и жизнерадостно. Дължим тази атмосфера в него на нашите гости и на човека, чиято заслуга е те да дойдат при нас. Това е познатия на целия Кюстендил Стефан Лазаров, който според мен трябва да получи Нобелова награда съвсем заслужено за това, което прави в името на интеграцията между ромите в нашия град и българското население. За това, което прави младите хора най-вече от едната и от другата общност да се чувстват приятели, да се чувстват равноправни и да си дават сметка, че имат общо бъдеще. Много моля, когато казвам общо бъдеще, да не се стресирате, да не се шокирате и да не правите гримаси и да не пускате помежду си онези лавчета, че след някоя и друга година циганите ще ли да станат повече от българите. Моите гости днес са и роми, и българи, и те са разбрали, че на тази земя живеят различни хора, всеки със своя етнос, със своя характер, със своите особености, така както живеем различни и ние на нашето работно място, в класа, в който се учим, в блока, в квартала, в който живеем, въобще всички, които сме на тази земя. Всеки от нас има своите особености, всеки от нас има своята характеристика, всеки от нас има своите надежди, своите мечти. И най-хубавото, което можем да направим за сбъдването на мечтата на всеки от нас, е да намерим онези пътища, които да помагат да се сбъдват общите ни мечти. Започвам така, защото знам, че за Стефан Лазаров нормалното, пълноценното, пълноправното общуване между етносите е кауза на неговия живот. Вярвам, че това, което ще чуете от него и от хората, които доведе той в нашето студио днес, ще предизвика много размисли у вас. Вярвам, че ако бяхте тук, край нас, бихте задали много въпроси, но не пречи това да го направите и след като изгледате нашето предаване. Аз ще поканя моите гости отново, за да можете да чуете отговорите на това, което сте попитали. Започваме нашето предаване с един хубав репортаж от Осмомартинския ден, когато доброволците от Сдружение Ларго, заедно със своя Стефан Иванов, украсиха нашия град с много цветя, които раздаваха на непознати, срещнати на улицата жени. Troubles in my life, I'm walking
господин Лазаров, беше красиво това, което направихте на 8 марта в града. Започнахте една поредица от такива инициативи преди това. Вие бяхте необикновените раздавачи на мартенички, изненадващите в първия ден на Баба Марта. И сигурно някои хора са се стъписали, сигурно някои са ви подминали, сигурно някои са казали, аз се разкаря от тука, но съм сигурна, че много повече хора и на 1 март, когато ги спирахте с мартеничките, и на 8 март, когато ги посрещахте с усмивка и ги поздравявахте с цвете, много повече са били хората, които също са отговорили с усмивка и с добронамерност. Нека да започнем от тези 2 хубави пролетни празника. Да, първо искам да благодаря на телевизия Колор, че са не поканили и наистина зрителите ще видят това, което се случва напоследък в град Кюстендил, и то се случва в положителната му страна. Поводите за 3 март, раздаването на мартеничките на 1 март. На 1 март, извинявам се, на 1 март и на 8 март, това е предложение на доброволците на Дружение Ларго. А ние с председателя господин Сашо Ковачев само одобрихме и подпомогнахме инициативата. Разбира се, ние подготвихме децата предварително. В офиса им казахме, че може би ще има някои, които ще откажат, защото това се случва за пръв път, сигурен съм, в България. Ромчета, българчета заедно да раздават мартеници, да раздават цветя на хора от града. Защо? Защото много от хората знаете, че понякога мислят други неща за ромите, а сега има сплотени и българчи ромчета, които показват и ще покажат за бъдеще, че може да живеем в мир, в разбирателство, както сме живяли от векове, мога да кажа. Интересното обаче беше другото, че наистина, когато децата, включително и аз, поднасяхме мартеницата или цветето, някои от жените дори поглеждаха надолу, по едно време отиваш и подарява цвете, тя от тая така смразяваща усмивка и виждаш една усмивка в лицето и така очите и светкат и все някой се е сетил и дава цвете. И беше много хубаво. На 8 март категорично каза, никой не отказа, ама никой не отказа ни цветето, а имаш хора, които благославяха, после вие децата ще ги питате. Те за мен са деца, въпреки са младежи, те са за мен сами деца. За 3 март 3-4 човека отказаха, но 99% хората приеха много добре тази идея. За 1 март, господин Да, Лазаров. извинявам се пак, да, за 1, защото 3 март е велик ден и аз за това го така повтарям. Най-важното обаче, че самите деца вече се научиха, защото те отначало бяха стъписани в квартала, как ще излеземе, как ще не приемат. Те вече са освободени и вече мислят много съвсем различно за това, че се случи нещо и на 1 март, и на 8 март. Но това, което се случи и на 1 март, и на 8 март, това, че дойдоха младежите от ромския квартал в центъра на града и станаха част от празника и поздравиха българите за празника, защото традицията на мартениците е чисто българска. Тя е уникална за целия свят. Това не е нещо инцидентно. Това е една поредица от инициативи и по-скоро част от политиката, която Сдружение Ларго вече налага като своя запазена марка. Да. Много хора правят семинари, обучения. Сигурно подобни неща не са ви подминали и вас, но вие сте някакъв пример за това как не в семинари се усвоява и се тества идеята за интеграция и за междуетническо общуване, а наживо в живота. Абсолютно сте прави. Абсолютно сте прави. Аз само искам да допълня, че наистина в последните години доста пари се сипаха за интеграция. Това трябва да го споменеме. Парите отидоха не там, където трябва. А къде? Парите не отидоха по простата причина, парите тръгват отгоре и надолу стигат много малко пари. Това мога да ви кажа от опита, който го имам. Но друго искам да кажа, че 70-80% от дейностите на Сдружение Ларго, това са доброволни инициативи.
Нищо ние не правиме по проекти. Само искам да вметна, че от нова година насам ние не работиме по нито един проект. Нямаме такава възможност. Може би очакваме след 1-2 месеца да има някакъв проект. И в този проект обаче ние ще включим тези младежи, още български младежи от града и още и младежи от квартала. Нашата амбиция, нашето желание наистина Кюстендил да бъде еталон в България, защото това, което го правиме, то е еталон. Ще вметна само друго. Конкурса, в който го проведохме Мис Ларго, имаше 4 момичета българи и 6 момичета от града. Но най-забележително, на самия празник имаше 117 човека. От 117 човека 53 по-точно жени бяха от града, българки, наши приятели, учители. И наши колежки бяха там, колежки, бяха много и празнувахме заедно. празник. И стана нещо чудесно. Затова аз апелирам към всички неправителствени организации в града и в квартала. Нека само да не общуваме чрез проектите. Това е за да общуваме без проекти. Да общуваме доброволно, да общуваме в това, което ни отвътре. И тогава се получава нещо естествено, което резултата е това. Така, ето вече стана дума, уважаеми зрители, за конкурса за Мис Ларго, който се прави за първи път. За първи път български и ромски момичета отиват заедно да се състезават по хубост. Вие знаете, че когато стана ясно, че в конкурса Кюстендилска пролет тази година за първи път ще участват и 2 ромски момичета, реакцията в обществото не беше еднозначна. На някои им е все едно, че това се случва. Други бяха шокирани и започнаха да ругаят и организаторите, да вдигат гласове, че това е недопустимо, че на ромските хубавици мястото си им е в ромския квартал, че това е един кюстендилски празник. Но според мен имаше и хора, които си дадоха сметка за какво всъщност става дума. Че хората, които живеем в този град, в край на краищата, ние сме жители на този град. Отредено ние да живеем заедно, да бъдем рамо до рамо и трябва да приемем различията си, включително и на един такъв традиционен празник. Сега тук тази прелесна девойка до мен има един копринен надпис върху шеметната си рокля, на който пише Мис Ларго 2010 първо място. Сега, понеже наистина много са нещата, за които има да се говори в тази среща и много са хората, с които трябва да говоря, ще се опитам да намеря място за всичко и преди да дам думата на тази моя хубава гостенка, а и на другата след това, ще опитам Стефан Лазаров. Как се осмелихте да направите този конкурс, в който да потърсите участнички и от българския етнос? Не се ли смущавахте, че ще скочат срещу вас родителите, съучениците, обществеността? Подготовката започна още през месец януари, да ви кажа честно, и пак доброволците предложиха това. Това, което нас ни смущаваше е другото. Как ще реагират не самите българи, и самите хора от квартал Изток. И как това реагираха? Беше абсолютно по най-добрия начин. Те не срещаха и не казваха. Крайно време беше да стане така. Наши хора от квартала абсолютно и на самата вечер подкрепяха момичетата просто с ръкоплясканията. Едното момиче взе момиче за най-красиво усмивка. Ще ги видим на другата група. Другото момиче българче взе за най-добро хоро. Просто хората ги избраха, самата публика. Но ние от друго се притеснявахме как ще реагира останалата общественост. Ние очакахме да има някакви реакции. Но аз казвам сега и много моля това да се подчертае. Кюстендил е бил толерантен град. Не като другите градове, защото аз излизам по другите градове и виждам какво става. Ние трябва да признаем, че Кюстендил е толерантен град. Разбира се, има единични случаи, но това не ни пречи ние да продължим напред. Най-важното, което обаче, аз момичетата, тук до мен и Галя, и Майя,
ние определихме първо кастинг, минахме по училищата, тия момичета беха много смели, но предварително на кастинг им казах: момичета, първо говорихте ли с вашите родители? Те ни казаха да. Приемат ли това? Приемат. Значи оттам нататък нямаше никаква спирка. Защото аз знаех, че може би някои техни близки, подготвих ги аз, ще ви кажат: нямаше ли къде да се явите, там ни трябваше. Но най-важното за мен беше, че когато започнаха репетициите, на третия ден репетицията, те идваха и се целуваха едни други. Момичета от квартала, момичета от града се целуваха. Това ми беше на мене най-хубаво. Това ми беше, това беше една победа. Значи те се познат от 2 дни, на третия ден се идват на репетиции и се целуват. И сега постоянно, те са долу в квартала. Другото, което ние имаме в предвид, тези момичета категорично оказваме през зрителите, ще мине време, пак ще покажете. Значи тези момичета от града, ние няма само да искаме да са миски. Те са доброволки, но на тия момичета, както на останали, ние ще се опитаме да им намерим и някаква работа по-нататък. Да ги включиме, защото в тях има капацитет. Аз го видях и ще им помогнем на тия момичета с каквото можем. Другото, което искам да вметна обаче, вие казахте преди малко, че реакцията на хората, нормално да има такива хора, всички хора не сме еднакви, но искам да кажа другото. От 89-та година насам се разрушиха заводите, разрушиха се фабриките. Това тотално раздели роми и българи. Защо? Защото в тия фабрики, в тия заводи, роми и българи се общуваха. Единствено става само училищата, по-малката част от училищата свързват общуването на ромските и българските деца. Ако отидем ние в някои училища, където нямат роми, те не познават ромите. И нормално е да имат и лоши мисли за ромите, защото няма общуване. Именно нашата задача е, чрез тия конкурси, чрез нашата работа, чрез други мероприятия, все пак да се опознаят, че ромите не са толкова лоши, както ги описват някъде. И да се види, че човека не трябва да се веднага, като го видиш, че е малко черничък, да кажеш: той крадец, той убиец. Човек трябва да се оцени с времето си, чрез неговите дела, чрез неговото най-важно човешко вътре, което му е. Хайде сега да дадем вече думата, да дадем роля на тези красиви момичета и започваме с Мис Ларго 2010. Няколко думи за теб. Можеш да погледнеш там в камерата, в обектива, за да те видят нашите зрители. Казвам се Адриана Сенова, на 14 години съм. Уча в 6-то основно училище Пейси Хилендарски. Доброволка съм в Дружение Ларго, нова съм. Ти си много млада, за да бъдеш доброволка, за да бъдеш мис. Защо се захващаш с тези неща? Какво правиш в Ларго? Какво искаш да направиш там? Искам да помогна на всички хора, от каквото имат нужда. По какъв начин може да стане това според теб? Под ръководството на хора като Стефан Лазаров. Да. Разкажи ни, как те посрещнаха в училище, след като ти спечели тази красива титла? Много добре, всички ме поздравяваха. С учениците ми, госпожите. Добра ученичка ли си? Да. Твоето семейство, какво ти казва за участието ти в конкурса, за работата ти в Дружение Ларго? Подкрепят те. Да. Какво работят твоите родители? Майка ми е ръчничка в Мода Полита, баща ми е в чужбина. Имаше ли в училище някои, които бяха така малко подигравателни или пренебрежителни към твоето участие в конкурса? Не. Всичко беше хубаво и всички ти се радваха. Кое беше най-вълнуващото за тебе в конкурса? Страхуваше ли се? Беше ли ти притеснително? Как ще се представиш? Притеснена. Тази красива рокля? Как се намери върху тебе? Кой ти я даде, подари, предостави? Откъде е тя? От
тук е. Не моята. Приятел. От приятелка, Да. която... И как се чувстваш ти като една такава красива пеперуда в нея? Много добре се чувствам. Кажи ти, сега си в кой клас? 8. И какво ще правиш после? Ще продължа. Къде? Не съм още решила в кое училище. Не си решила в кое училище, но имаш желание за нещо. Какво искаш да правиш? Един ден, когато завършиш което и да е училище. Какво би искала да правиш? Какво е твоето желание? Как си представяш, когато станеш на 18, на 20, на 25 години? Коя ще бъдеш ти? Дизайнерка. Дизайнерка? Да. Искаш да правиш красиви рокли? Да. За други красиви момичета? Да. Как се чувствахте с българските момичета на конкурса, на репетициите? Кои имаха по-високо самочувствие? Вашите момичета или нашите? Все пак си говорим за ваши и наши. Не сме още интеграцията така оплели, че да сме едно. Не знам, просто аз много се притеснявах. А другите момичета притесняваха ли се? Ще ги попитате ви. Така да ги попитаме. Сега какво пише на тази лента? Мис Ларго 2010, трето място. Това е една от трите девойки, които спечелиха конкурса. И атрактивното, както разбрахте, в нея и в нейната награда е това, че тя е българка. И сега как попадна една българка в ромски конкурс? Да кажеш първо няколко думи за себе си и след това... Казвам се Галя Христова, уча в професионалната гимназия по селско стопанство в Кюстендил. На 18 години съм. През свободното си време по принцип се занимавам с моден дизайн. Може да станем колежки.